Здравейте дами и добре дошли в новото видео. Днес ще ви покажа рецепта за обемен и много вкусен сладолет, който спокойно можете да хапвате, дори когато искате да изчиствате подкожни мазнини. Днешното видео беше провокирано от факта, че с настъпването на лятото все повече и повече жени, включително и наши клиентки, ни споделят, че им се хапва сладолет. Като проблемът е, че тези сладоледи, които се продават в супермаркетите, са супер и това може да спре прогреса при изчистването на подкожни мазнини. Точно заради това днес ще приготвим домашен сладолет, който е много по-добър избор от тези, които се продават в супермаркетите, защото е много по-нискокалоричен и е богат на протеин. Първо ще ви покажа как да си приготвите този сладолет ще ви покажа какви съставки са ви нужни, а след това останете до края на видеото, защото ще ви дам и три съвета относно храната, а именно как да не се поддавате на изкушения как да имате повече разнообразие в храненето и защо този сладолет, който ще ви покажа, е доста по-добър избор от тези, които се продават в магазините. Ето и как да си приготвите този супер вкусен и обемен сладолет. За целта са ни нужни 150 грама замразени горски плодове, 30 грама протеин на прах, в моя случай вкусът е една чайна лъжица ванилия, 50 мл. прясно мляко и една чайна лъжица ксантанова гума. Първо сложих в блендер замръзените горски плодове и млякото и ги разбих добре, докато не се получи кремообразна смес. След това прехвърлих тази смес в голяма купа и към нея добавих протеина на прах и ксантановата гума. Също така и чайната лъжица ванилия. Разбъркайте ги хубаво, защото ако не го направите, протеинът на прах ще се разлети навсякъде, когато започнете да разбърквате с миксера. Внимавайте също така и с количеството на ксантановата гума, защото ако прекалите с нея, може да изпитате силен стомашен дискомфорт след това. Ксантанова гума можете да намерите при биоштандовете на различни супермаркети или директно от биомагазин. Вместо ксантанова гума можете да използвате и гума гуар. След това разбих сместа с помощта на миксер за 5 минути. И имайте предвид, че колкото повече време разбивате сместа, толкова по-обемна ще става. Ето го и крайният резултат. Доста обемна и засищаща купа. Аз реших да украся с една седна натрошена бисквита, като калорите, които ще видите на екрана, не включват бисквитата. Както виждате, много лесно се приготвя тази рецепта и изисква само няколко съставки. Супер засищаще, при мен се получи една доста голяма купа и освен това, че е обемен, е и доста гъст. Тези две неща го правят особено засищащ. Ето го и първия съвет относно храненето, който ви обещах. На първо място не си купувайте сладолет от супермаркетите, поради няколко причини. Първата причина е, че са суперкалорични, както вече споменах, и втората причина е, че могат много лесно да ви разядат. Тоест, хапвате един сладолет, засищането е нулево супер сладък е и искате дори втори сладолет. Като нещото, което дори е още по-лошо е да си вземете направо една котия, примерно 350 грама, 500 грама и съвсем лесно да замине цялата котия или пък половината котия чрез което можете да си набавите доста значително количество калории и това наистина да спре вашия прогрес за изчистването на подкожни мазнини. Веднага ви показвам защо този сладолет, който можете да си приготвите вкъщи, е много по-добра опция и защо е по-низко калоричен. Сега в момента на екрана ще поставя сравнение между този сладолет, който приготвих и един стандартен сладолет от супермаркет. От лявата страна имаме един сладолет от супермаркет, като ето ги неговите хранителни стоимости. Протеин 16 грама, мазнини 42 грама, въглехидрати 109 грама, калориите са 872 докато нашият сладолет, който си приготвихме вкъщи, има 25 грама протеин, 4 грама мазни и 22 грама въглехидрат за общо 224 калории. Сега, относно калорите на стандартния сладолет, нарочно съм вписал тези, които са за цялата опаковка, тъй като честно казано много хора биха изяли направо цялата опаковка, защото тя е само 353 грама. Ако все пак искате да знаете калориите и макронутриентните стойности за този стандартен сладолет от супермаркетите, ето ги. Мазнини 12 грама на 100 грама, въглехидрати 31 грама и протеин само 4,4 грама за общо 247 калории. Да, калориите са горе-долу същите, като този сладолет, който приготвихме вкъщи, но има огромна разлика между количеството протеин и въглехидрати, т.е. съотношението между тези двете но както казах, повечето хора биха изяли цялата кофичка, която е 353 грама и съответно биха си набавили цели 872 калории. А сладоледът, който си направихме вкъщи е 224 калории и е дори доста по-обемен от тази кофичка. А сега, преди да преминем към втория съвет относно храненето, искам да обърна вашето внимание към една фейсбук група, която направихме с моят колега Красимир Михайлов. Тази фейсбук група е само за жени, които желаят да подобрят своята физическа форма чрез наистина качествена информация относно тренировките и храненето. Тази Facebook група е безплатна и ако желаете, можете да се присъедините към нея, като ще оставя линк в описанието на това видео. И ако това видео ви е допаднало, харесайте го и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили, защото по този начин наистина ще ни помогнете да разрастваме този YouTube канал и да бъдем полезни на все повече дами в България. Вторият съвет относно храненето е как да постигнете по-голямо разнообразие, като под разнообразие имам предвид в тази конкретна рецепта. Видяхте, това на първ поглед е една рецепта за един вид сладолет, но истината е, че много лесно можете да направите този сладолет на много различни видове. По какъв начин? Като просто на първо място можете да замените горските плодове, които аз използвах, с друг вид замразени плодове. Ключовото е наистина да са замразени, иначе няма да се получи рецептата. Може да бъдат замразени ягоди, замразени боровинки. Аз съм пробвал и с замразен пъпеш, става супер добре. С замразено манго предполагам, че също ще стане много добре. Изборите са наистина страшно много и по този начин можете да си правите различни вкусове домашен сладолет. Също така друга опция за разнообразяване е вкуса на протеина, който използвате. В случая аз използвах вкус с и като просто такъв имах. Можете да ползвате просто и вашият любим вкус протеин на прах, например шоколад, ванилия и така нататък. И по този начин, като комбинирате различни вкусове на протеин на прах с различни замразени плодове, сами можете да се сетите колко много различни варианта сладолет можете да си направите вкъщи. И третият съвет относно храненето е украсата. Сега ще си кажете как така, какво толкова е важно на украсата. Същност, нарочно подбрах да украся сладоледа с бисквита отгоре. Някои дами ни споделят, че с едно парченце не могат, без едно парченце могат. Какво означава това? Ако си хапнат едно парченце от нещо, например шоколад, ще изядат целият шоколад. Но ако не хапнат нито едно парченце, то няма да имат проблеми и няма да ядат никакъв шоколад изобщо. Същото е относно доста други храни а, аз използвах бисквита в случая, но препоръчвам ви, ако се препознавате в този тип дами, които съответно хапват едно парченце и изяждат цялото нещо след това, украсете си сладоледа с храна, която знаете, че няма да ви разяде. Тоест, ако си украсите свадоледа с бисквита, както аз направих, но знаете, че след това ще изядете Целият пакет бисквити, защото не се продават просто по една бисквитка. Или пък ако намерите някъде такива, просто си вземете една. Но идеята ми е, че ако имате пакет с нещо, както в случая аз имам цял пакет с бисквити, но използвах една, а, в този случай. Ако знаете, че ще изядете целият пакет след това, просто не си взимайте такъв тип храни. Това въжи и за ядките, и за шоколада, за фъстъченото масло и така нататък. Това наистина, което съветваме с моя колега Крас, е да установим кои храни ни разяждат и ни карат да ядем повече от тях. И съответно, когато сме ги установили да си направим списък с тях и просто да не ги купуваме и да не държим такива храни в къщи. Например, ако знаете, че ще ви е трудно да изядете само една бисквитка, можете да поръсите този сладолет, който приготвих и с кокосови стърготини, които честно казано, може би доста хора не биха преяли с тях. Знаем, че немалко дами обичат да приготвят своите ястия така, че да изглеждат красиви и затова ако вие сте една от тях, Можете да го направите и да експериментирате с различни храни, които знаете, че няма да ви разидат. Но пък честно казано, трябва да бъдем честни със себе си и ако знаем, че повечето храни ни разяждат, може изобщо и да не украсяваме сладоледа, защото ам, неговите предимства са не в украсата, а в това, че е доста обемен, засищащ и сладък, което си го има и без никаква украса. Добре, дами, това беше днешното видео. Надявам се, че ви е било полезно с тези три съвета, че съм ви дал малко идеи относно това как можете да си правите сладолет вкъщи. Така че, отново казвам, ако ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте за канала, ако не сте го направили, разбира се. А сега ви оставям с две други видеа от нашия канал. Чао и до скоро!